Тази неделя във Вечните песни на България гостуват Димитър Ергиров и Соня Чакърова. На стари бабки и внучи нянеле, а на небески мъжете джан. Любимият пирински дует представя за първи път своят общ албум с много любими пирински песни. Само на 5 декември от 20 часа по Евроком с мен Владислав Славов.